Едноликския храм в село Нови хан се нарича Света Троица и е построен преди точно 160 години. Тази година извършваме юбилей 160 години. Като първоначално той е бил с големина, може би 2/3 от сегашния му вид. Личи си в фризовете горе под покривната обшивка. Когато преди точно 111 години между Съюзническата война местните хора се връщат живи и здрави от фронта и в знак на това, че са се върнали у дома при семействата си, решават да го достроят, да го удължат и съответно да построят и камбанарията. До тогава камбанарията е била на отделен постамент, не от отделна част от самата сграда, а те са решили да я построят като в сегашния вид. И от тогава до сега са минали точно 111 години. Самата конструкция се вижда, че до първия фриз е с камък и бетон, но нагоре са греди, обшити с тухли, които за тези 111 години вече са изядени така от мушица, изгнили, вътре птиците правят гнезда и нормално е за тези 111 години вече да се направи основен качествен ремонт. Преди 10 години, когато църквата чествуваше своята 150 годишнина, слава Богу, успяхме и най-вече баща ми, съответно като свещеник при мен Енорийски, да извърши ремонт на покрива, защото покрива беше в много крайно състояние. Една зима просто пропадна, една града подаде, почнаха течове, паднаха мазилки, стенописи, но ние ги бяхме заснели преди това и да възстановим стенописите вътре, да ги реставрираме. Цялата църква, знаете, жители тук и еноряши на храма, знаете, е зографисане от всякъде. Последствие вече и аз успях слава Богу, да направим обков и навътре на Светия престол в ултара. Молбата ми и мечтата ми е и моля Бога да успеем да се съединим, да се обединим и да направим и основен ремонт на камбанарията. Тя трябва да се махнат, сега не мога да се изразя професионално, защото не съм строител, но трябва да се махнат тези колони, цялата камбанария да се бутне и да се изгради отново с желязо-бетон, да се направи нов купол с иноксова марина, което нова града да се сложи, което носещата на тези 3 камбани, за да не се случи някой път да пропадне това цялото нещо и да знаем, че следващите 100 години никой не трябва да има проблеми с нея. Да преуспее това начинание, дай Боже, да възобновим благокраста на Божия дом. Амин. Тук е момента да отбележа, след всичко казано от отеца във връзка с църквата и нейната история, че тя е едно от най-важните учреждения на територията на селото, наред с училището. На времето е изграждана от нашите прадеди и е наш, смея да кажа, дълг да я възстановим във вида, в който е била и да я съхраним, да предадем тези ценности и вярвания на нашите деца и да им дадем един добър път в живота. В тази връзка организираме кампанията за набиране на средства, като кметството, като институция, представляваща местната власт, ще бъде начало на това нещо. Всички пари и дарения ще бъдат събирани от нас по целева сметка на общината за дарения, като за това ще бъдат изготвени договори за дарения. Цялата процедура ще ви бъде обяснена по-подробно в публикацията, която ще качим в интернет. Всеки, който желая да помогне за ремонта на църквата, е добре дошъл да се свърже с мен, по което време на денонощието реши. Ще бъдем отворени на 100% за това. Като успоредно с набирането на средства по банков път, в магазините в търговските обекти в селото ще бъдат разположени кутии за дарения, които ще бъдат подпечатани от църковното настоятелство и кметството. След приключване на кампанията ще ги разпечатим, ще опишем средствата в тях и също ще бъдат внесени по целевата сметка на общината за набиране на средства. Държа дебело да подчертая, че всички средства, събрани по време на кампанията, ще бъдат използвани само единствено за ремонта на камбанарията на църквата
и ако е дал Господ и така е рекал и имаме щастието да съберем повече от нужните ни средства, които са в размер на 46 000 лева, остатъкът ще бъде използван за ремонта на параклиса, който е в непосредствена близост до кметството. Благодаря ви и нека Бог бъде с нас.